Това видео ще ви покажа каква е моята класация за най-изненадващите отборни представения на Световното първенство в Катар. С важното уточнение, че подреждането е съставено не само от тимове, които са поднесли приятни изненади, но и от такива, които са разочаровали с изявите си. Разбира се, спрямо моите лични очаквания. А кои са вашите изненади? Кои отбори ви впечатлиха и кои ви разочароваха? Всичко това задължително ни напишете в коментарите. Да започваме на Board the Game. Здравейте, аз съм Ники, а вие гледате канала Board the Game. Припомням ви, че за да може този епизод да достигне до повече хора, а така и да продължи разрастването на нашия канал, на нашата общност, за нас е много важно и изключително ценно да харесате клипа. А ако до момента не сте били наши последователи, ще сме ви изключително благодарни да станете такива, натискайки върху бутона Subscribe. Стартираме от десетата позиция, на която обаче поставям два отбора, а не един. Не само защото бяха заедно в една предварителна група на световното първенство, но защото и точно в каквато степен Дания ме изненада неприятно с представането си, по същия начин Австралия ме впечатли изключително много и ме изненада с достигането на осми на финалите. За Дания имаме отделно видео, в което говоря доста дълго за причините, поради които според мен дъчаните напуснаха толкова рано. Над преварата му най-общо казано огромните очаквания, с които беше натоварен датския състав. По никакъв начин не му повлияха добре. Не видяхме от дачаните нито вдъхновено представяне, нито ентусиазъм, нито енергия, нито амбиция, нито разнообразие. Изобщо бяха стреснати, припряни. Нищо общо с това, което гледахме от Дания на Европейското първенство през 2021 година. Австралия обаче заслужава повече думи, защото това е държава, чийто национален отбор по футбол е в застой в последните години и не блесваше по никакъв начин. Дори имаше много труден път към първенството в Катар, много трудни квалификации. По изключително сложен начин се развивха те за Австралия, за да може австралийският тим изобщо да стигне до световното първенство. Да, някои от вас веднага ще отбележат, Австралия беше на световното и през 2018 година, но все пак и в състава за шампионата в Катар, когато човек го погледне, може да види, че там не се набиват научи някакви страхотни звезди. Футболисти, които се откоряват, които изпъкват с класата си, с някакъв невероятен талант. Но пък на фона на това. Явно, че и треньорският щаб на Австралия беше свършил чудесно работата. Се видяхме един боеспособен тим, който работеше много усърдно, тичаше страшно много, великолепна енергия, за дружност бяха единни футболистите на Австралия и по този начин стигнаха до осмина финалната фаза. Трябва да отбележим, че местното първенство Ейлигата в Австралия се развива по великолепен начин през последните години. Все повече хора по стадионите, зрелищни мачове, много голове, качествен футбол наистина и там някои млади момчета а, вече имат поле за изяване. Е нужно да трансфер в Европа и там да трупат игрови минути на по-високо равнище, вече едно доста добро ниво имаме и в този шампионат и там вече се създават футболисти, които след това са от полза и на австралийския национален тим. Като заключение, предвид, че това е държава, в която преди футбола по популярност са най-малкото ръгбито, австралийския футбол и крикета, а може би и голфа, може би и тениса, футбол е някъде на четвърто или пето място като най-популярен спорт в страната и то този национален отбор да стигне до фазата на най-добрите 16, да бъде сред най-добрите 16 в света, това е просто феноменално постижение. На деветата позиция поставям отбора на Уругвай, за който мнозина считаха, че сред скритите претенденти за челните позиции, че с лекота дори някои казваха ще достигне до полуфиналите, ще отстрани някои от най-големите фаворити за трофея. Да, но уругвайците мен изключително много разочароваха, признавам ви, с предпазливото начало на турнира. Предпочитаха да вземат точка от Южна Корея, вместо да се хвърлят в атака, да покажат с какви отлични нападатели разполагат и да стигнат до победата, да започнат ударно. Защото, за това съм си го записал да не забравя, в груповата фаза на световно първенство си имаш 3 мача в рамките на 4 години. Ако в тези 3 мача не покажеш какво можеш, не се хвърлиш, не опиташ да започнеш ударно, да спечелиш срещу Южна Корея, тим, който поне на хартия изглежда, че а, наистина може да надиграш и си фаворит срещу него, то тогава не можеш да се надяваш на нещо повече. В 3 мача нямаш много място за сметки, за стратегия. Уругвайците правиха такива от самото начало. Искаха по-добре точка, отколкото да рискуваме и да загубим. И ми се искаше да видим по-атакуваш стил от Уругвай. Твърде консервативна игра, типична за националния тим на Уругвай, но това са различни футболисти, които разполагат наистина с качества, които можеха да демонстрират в нападение. Уругвайците го направиха само в последните 25-30 минути срещу Португалия. Създаваха положения, заслужаваха може би гол, но не стигнаха дори до точката. И накрая, когато се сетиха да играят срещу Гана, сметките вече а, определено не се получаваха и уругвайците трябваше да напуснат от да преварата. Много жалко, защото знам колко от вас, скъпи приятели, очакваха с нетърпение да видите изявите на уругвай на това първенство с този хубав състав а, и съответно да видим докъде ще стигнат уругвайците, но те разочароваха поне лично мен. На осмото място отново поставям два отбора, защото мен ме впечатлиха еднакво силно. Започвайки с Коста Рика, отбор, който беше разпилян на миниатюрни парчета от Испания в първата среща. Тотален разгром и въпреки това костариканците демонстрираха фантастична реакция, въпреки че след това трябваше да играят срещу японците, вече победили Германия и самите германци. И самия факт, че Коста Рика в последния кръг от груповата фаза имаше онзи кратък, наистина много кратък, момент и период в който в виртуалното класиране беше на позиция за да продължи напред това беше нещо сензационно. Абсолютно. И си остава такова. Защото, нека не се заблуждаваме, Коста Рика има много посредствен състав. И имаше на това първенство. С много футболисти от местото първенство, което е а, наистина много компромисно като, а, като качество, като а, сила на отборите и на футболистите. Но въпреки това Коста Рика не отиде на този шампионат да се защитава предимно. Показа приятен футбол, показа, че може да атакува, е да създава положения. И отново видяхме един тим който работеше много задружно. Нещо, което вече казах. За Австралия. Имахме борба до последно от Коста-Рика. Изобщо бях тотално изумен от представянето на Костариканците. риканците Считах, че особено след като а, видяхме колко гола паднаха във вратата им от Испания, считах, че този тим ще а, търпи тежки погроми и от а, а, Германия, и преди това от Япония, но дори Коста-Рика стигна до да победа срещу японците. Саудитска Арабия, разбира се, заради зрелищните мачове, заради головете, заради положенията, тук дори не съм написал подвика срещу Аржентина. Защото да, той разбира се е водещия и това е ясно за всички, но Саудитска Арабия също показа по подобие на Коста Рика чудесен стил, експанзивен, с много атаки, великолепна техника показаха футболистите, добро изгреждане на атаките, винаги търсеха начина по който да нападат, да бележат голове. Бяха смели, бяха дръзки. И говорим за играчи от местен шампионат на Саудитска Арабия. Но за разлика от а, тези в състава на Коста Рика, а, тези момчета от Саудитска Арабия си седят вместо Първенството, защото са много добре платени там. Това не означава, че те са слаби футболисти и го показаха. Но в крайна сметка, според мен, умората им попречи а, да стигнат до нещо повече и да надградят на този успех а, над Аржентина и да стигнат евентуално до 8 на финалите. Нещо, което ще да бъде друга от големите сензации на Първенството. Но вече в мача срещу Мексико, саудитите бяха доста, доста изморени. Седмата позиция я давам на Сърбия. Отбор също натоварен с огромни очаквания, но нямаше и как иначе да е предвид, че говорим за един супер състав с много звезди в него и още по-важното е, че преди първенството се създаваше впечатлението от сърбите, че всичко като атмосфера в отбора е наред. Така беше и по време на квалификациите, които бяха много силни за този сръбски тим. Знаем, че винаги звездите на Сърбия имат огромно его, огромно самочувствие. Понякога трудно се разбират помежду си. Сега сякаш всичко това се получаваше но просто докато стигнахме до първенството, поредния скандал и отново абсолютно нищо ново, сърбите се сринаха. Това е неразбирателство в съблекалнията, за което се изписа много за тези препирни между някои от играчите в отбора по теми, които изобщо нямат общо с футбола. Всичко това се прехвърли на терена. И видяхме тотална анархия на терена от сърбите. Никаква идея как този отбор да се защитава. Да, Сърбия показа, че може да вкарва голове, зрелищни мачове, но нищо повече. Никаква стабилност в отбрана, никаква организация, а тук вече сякаш идва и ролята на треньора. Но явно, че ако имало някакво неразбирателство, то видимо е имало, то там насетне всичко просто е загубено. За мен това е един от най-големите провали на първенството, именно тази катастрофа за Сърбия, но в скромния ми живот това е просто поредната такава. Сърбия отива на голям форум, всички се изпокарват състава и тотален крах. Абсолютно същото обаче може да бъде казано и за отбора на Белгия. Тим, който свикнахме през последните 7-8-10 години да ни забавлява с много голове, с атакуваща игра, с великолепен, наистина вълнуващ футбол, докато сега нямаше почти нищо вълнуващо в играта на белгийците. А когато те ни показаха уменията си в атака, създадоха повече положения, защото в първите два мача не го направиха, в решителният двобой срещу Харватия го сториха, тогава обаче направиха пропуски в ключови моменти, най-вече, разбира се. Това направи Румело Лукако. Но по тази тема говоря доста повече в другото ни видео, което е посветено на отпаданията на Белгия, Дания, Германия. Може да го... Прегледате. Към това трябва да прибавим странните решения от Роберто Мартинес по време на цялото първенство, избора на тактическа система за игра с 4 ма в защита, вместо с тройка централни върнители, система с която Белгия ни стана познат отбор през последните години наистина и именно с нея сякаш се извличаше максималното от тези класни футболисти, които сега влязоха в първенството с много опит, все още в добро функционално състояние, но като разбрахме все пак и завлушените отношения между лидерите, сякаш няма нещо толкова изненадващо, че бългийците се сринаха. И да ми да кажа, че а, Белгия липсваше в елиминационната фаза, но като се замислим къде стигнаха отборите от тази група Харватия и Марокко, определено това не е удачно изказване. Пето място за Япония и за титаничното постижение да победиш два от колосите на международната сцена Германия, след това Испания в рамките на три мача, като и в двата двобоя стигнеш до обрат. Това е просто феноменално, изумително, превъзходно, абсолютно сензационно от гледна точка на самурайте. Но да не забравяме, че срещу Германия те нанесоха този двойно удар, зашеметиха маншафта в рамките на един много кратък период през второто полувреме, в който германците се отпуснаха. Преди това пък японците ам, направиха така, че да не допуснат по-голямо изоставане, имаха и късмет, иначе можеха да изостават с 0 на 2 и 0 на 3, такъв обрат да не бъде изобщо възможен. Но те използваха шанса си, докато в матч срещу Испания, знаем, че все пак и испанците в данен момент се чудеха какво играят, за коя позиция се борят, за първата или за втората, рискуваха доста и Япония отново се възползва от този момент. Но когато гледахме мача срещу Коста Рика, където след успеха над Германия очаквахме Япония да доминира, отново се видя, че самураите предпочитат да са в ролята на аутсайдер, когато трябва те да водят играта, да печелят уж задължително, както се очакваше срещу Коста Рика. Това просто не е тяхното амплуа и за това не им се получи. Иначе отново видяхме типичната отлична организация в играта на Япония брилянтни треньорски реакции, с които до голяма степен бяха променени мачовете срещу Испания и Германия. И все пак това е отбор, който отпадна след изпълнение на Дуспи. Доста капово бяха бити Дуспите, не с типичната саморайска увереност срещу Харватия, но дори в този матч Япония показа много добро лице и това е тим, който се представи далеч, далеч отвъд моите прогнози. Четвъртото място отреждам на Харватия, защото ви признавам честно, абсолютно не вярвах, че Харватиите отново ще подходят с голяма амбиция на това първенство, след като бяха финалисти през 2018-та. Предвид, че и много експерти казаха, че този двор е по-слаб от този преди 4 години в Русия. Си мислех, че хрватите ще подходят с идеята да, да участваме, да покажем, че сме добри, но а, някакси няма да има това желание да стигнат на турнира. Сякаш ватрените не са се шегували, че финалисти през 2018-та сега искат да направят още една стъпка по-напред и да стигнат до световната титла. Но пък и когато имаш Феноменален футболист като Лука Модрич, абсолютна легенда в историята на футбола в състава си. Защо не да опиташ още веднъж? И харватите го направиха. Огромно, дори не голямо. Направил съм грешка. Тук трябваше да напиша. Огромно беше тяхното желание за изява и за доказване. Демонстрираха вече в тактически план супер подредба в защита, малко допуснати попадения. Да, и по-низка резултатност в атака, но пък всичко това беше компенсирано с турнирен опит и с умения. Дори да не блестиш като игра, да знаеш как да преминаваш през най-тежките препятствия. Харватия имаше и малко късмет, да кажем, в мача с Белгия, където беше на косъм от това да отпадне, ако белгийците си бяха използвали положенията най-вече. През второто полувреме харватите играха цяло първенство без да се отказва, защото ви припомням, че едва в малкия финал, в седмия матч на шампионата, отбелязаха първия гол в своя матч. Преди това винаги или стигахме до нулеви равенства като развръзка, или съперника велеше, ще е първия гол. А, показаха харватите самочувствие в най-напечените моменти, разбира се, при изпълнението на дуспите и в края на второто поражение срещу Бразилия. Отново там тима просто не се отказа, защото да, много хора казват, те бразилците си изпуснаха мача, те даваха този шанс на Харватия. Но да го използваш с първия си точен удар в двобоя в такъв напечен решителен момент, това е класа и това е нещо, което не бива да се умалуважава. Всеки, който е гледал нашите видеа преди първенството, знае, че аз имах доста високи очаквания към състава на Германия. На фона на отпадането през 2018-та изобщо не си помислях, че германците могат отново да се сринат в груповата фаза. Макар, че сега се представиха по-добре, поне като игра. Имаме си отделно видео и за причините, поради които, поне според мен, Германия отпадна в груповата фаза. Но все пак нека отново да кажем за пропуснатите шансове. Германия създаде много положения и в мача с Япония и всъщност там. А, сметката е много проста. Германия не трябваше да губи срещу Япония. Просто трябваше да си вземе поне една точка и е твърде вероятно след това а, да бе продължил напред към осмина финалната фаза. А, беше нужна повече концентрация на маншафта, защото имаше едни периоди както срещу Япония, така и срещу Коста Рика. И срещу Испания се забелязаха дори такива моменти. Няколко минути, в които германците изключваха. Просто някакси а, всичко около тях се забавяше като движение. Те бяха в някаква друга вселена и точно тогава съперника ги нараняваше и нанасяше своя удар и германците нямаха голмайстор. Именно тези положения, по-голяма част от тях, вероятно можеха да бъдат ползотворени с един по-добър централен нападател, а Фил Крук не получи достатъчно много шансове, макар че блесна именно срещу Испания. А такъв нападател ще трябва да бъде намерен до след две години, когато Германия приема Евро 2024. Почти на финала сме. Ако има грант, който ме разочарова повече от Германия, то това е отбора на Бразилия. Защото гледайки как футболистите на ТИТЕ се справяха в двубоите срещу Сърбия и Швейцария в груповата фаза, този срещу Камерун слагам в друга категория, защото там ТИТЕ можеше да си позволи доста промени след. Двете победи в първите два мача, Като вземем предвид и резултатният матч на осми на финалите, където бразилците се забавляваха в нападение. Просто за мен Бразилия играеше по-шампионски. Имаше увереността, имаше самочувствието, имаше, имаше класата в състава си. И все пак говорим за състав, който Тите беше градил в рамките на 6 години. Това беше 6 годишен труд, 6 годишен план, който беше а, изминат. Във всяка една точка, сякаш по перфектен начин, за да може Бразилия да изглежда толкова солидно и да е фаворит на букмейкери, на експерти, на анализатори за световната титла, но се сгромоляса срещу Харватия. Да, играта беше по шампионски, защото Бразилия имаше контрол над мача. Не бързаше на всяка цена да поведе рано, както видяхме в двубойто още в груповата фаза, пък дори срещу Харватия. Изчакваше моментите си. Имаше здрава защита, почти никакви положения не даваше на съперника и тази от здрава защита беше а, основа за креативно и продуктивно нападение, което виждахме, че се разгръщаше, отправяше много удари, правеше доста атаки. Но срещу Харватия просто трябваше трезва мисъл и зрялост и тук можем да кажем, че има вина и тите, защото в последните минути, когато водиш, едвам си стигнал до това а, откриващо попадение срещу супер добре групиран отбор на Харватия. Просто трябва и треньора да влее малко разум в главите на футболистите си, да им подскаже, че по-добре е да играят малко по-предпазливо. В рамките на 5-6 минути Харватите изглеждаха тотално сломени сякаш не вярваха самите те, че могат да стигнат до изравнителното попадение, но бразилците им дадоха шанса и както стана дума преди малко, харватите го използваха. А и трябва да се сърдим на бразилците, дори за това, че ни отнеха матч срещу Аржентина, това ще, бъде невероятно зрелище още на полуфиналите. И 6 годишният труд на Тите наистина беше хвърлен през прозореца и човека вместо да стане национален герой по подобие на Скалони в Аржентина, трябваше да си поледе оставката и да напусне бразилския тим, в който свърши великолепна работа. Може да завърши на четвърто място в Катар, но моят номер едно като най-зненадващо отборно представяне на световното е Марокко. Все пак това е първият африкански отбор, който стига до полуфиналите на Световно първенство. Струва ми се напълно редно първата позиция да бъде именно за атласките лъвове не ме разбирайте погрешно, предвид, че съм имал възможността да коментирам и последните две издания на Купата на африканските нации. В последните години следя развитието на Марокко. Бях наясно с офанзивния потенциал на мароканците, който те развиха под ръководството на наставника, класирал ги за първенството. Вакит Халил Ходжич. Но бях стъписан от тази мега защита, която видяхме. Та мароканците не допуснаха гол от Испания, от Португалия, в групите от Харватия и от, Бегия, и от Белгия. Това са Четири отбора с страхотни атакуващи играчи, от които очаквам именно голове. Мароканците не допуснаха нито едно попадение. За мен това беше абсолютно шок и ужас. В никакъв случай не съм очаквал нещо подобно. И в същото време видяхме, че пък Марокко използваше доста избирателно шансовете си в атака и създаваше избирателно шансове в атака, така че да стига до нужните резултати и да напредва да стигне до фазата на най-добрите четири тима и накрая загуби мача за трето място и до голяма степен, защото имаше проблеми с контузии в центъра на защитата с Агер, имаше и други футболисти, вече много изморени, с травми, с болешки. Всичко това се отрази на представенето на Марокко. Но а, говорим за научени футболисти, перфектно издържани технически и това не е изненадващо, защото голяма част от тях са родени в Европа, играят в европейски клубове, имат така нареченото отлично футболно образование. А супер увереността на переността, която виждахме от мароканците, се дължи най-вече на чудесната атмосфера. Но не е само в отбора, изобщо в целия тим, като към него прибавяме и щаба, треньорите, медицинските лица, всички, които са около футболистите. Защото Мароканската федерация е взела едно решение, което вижда се оказало се Изключително находчиво да настани всички близки на разноски на федерацията, всички близки на футболистите, а, заедно с тях в хотела, а самата хотелска част е била тотално отцепена от всякакъв публичен достъп. Така че по време на цялото първенство, в рамките на един месец, мароканците се са се наслаждавали на една идилична, фамилна атмосфера, много положителни емоции и между мачовете. И всичко това видяхме се отрази и на терена. И най-важното с това, четвърто място на Марокко, с тези сензационни резултати в Катар, поне за мен, ай вярвам за много хора, се върна вярата за футболното многообразие. За това, че не само отбори от Южна Америка и Европа могат да правят, да правят такива пробиви на световно първенство, да играят в решителните мачове, Че могат да го правят и отбори от Африка, Факт е, че в последните години постоянно говорим за изравняването на силите на международно равнище в футбола. Но и в следващи следващите първенства имаме такива поне по един отбор на първенство, който да прави нещо великолепно да стига поне до четвърт финал. Да кажем от Африка, защо не и от Азия да имаме такъв състав с времето отново. Тук приключва нашето видео. Нека да не става по-дълго. Благодарим ви, ако сте останали с нас до самия край. До нови срещи на Борда Гейм.